Здравейте всички от Vbox 7, аз съм Девил и тук при мен е първият от интервюта на геймари. Буем, кажи нещо. Да, здравейте. Значи първият въпрос към него е от Джико и от кой се зареби по геймплея? Значи първи видях канала на Venom 961 или там профила и видяхме епизодите на Minecraft, после видях канала на Sparko и така. Втори въпрос. Коя игра си играла най-много време? Значи Minecraft и FIFA 27 може да се каже. И добре, това ще е от първия епизод на интервюта на геймари. Следващия епизод може да е Знака или Viper 751. Довиждане. Кажи довиждане. Довиждане.